Видим дали сега могат да се осигурят четвърт финал. Но в Копа Америка Санти Хименес успя да играе с топката. Претенции от страна на мексиканските футболисти за някаква игра с ръка имаше в тази ситуация. От страна на Феликс Торес и за подобни действия виждаме Дуспи на Европейското първенство, но там има една нова технология. Специално поставен чип. Не е никак изключен. Завършък на двубой. Не е никак изключена възможност. Виждаме какво може да ни предложи и Кендри Паес. Явно не само от Дуспа може да вкара младока. Спасяване обаче на Хулио Гонсалес, който внимаваше изключително много за мексиканците. Хулио Гонсалес изобщо не бе. Така че за сега отбора на Еквадор е в по-добра позиция, отколкото Бразилия в квалификациите в зона Южна Америка. Но първите 6 може и да са 4. Да не го пропускаме това. Уерта с много хубаво подаване към Луис Ромо. Удар покрай вратата. Добре на Уилям Пачо. Ромо този път ще успее да стигне Уерта сякаш до топката. Направи ли го на време? Не сигнализира Брукмайо за това. До края на първата част мина този пас. Шанс за Хорхе Санчес. Центриране в наказателното поле на Хорхе Санчес. Грешка на Пресиало. Точно го похвалихме и той бърка. Киньонес! Удар с глава над вратата. Санти Хименес от директно да спечели промоция. Центриране към далечната града. Шанс за Мексико! Добре свалена да подобри рекорд на Луис Суарес. Шанс за Мексико! Падане в наказателното поле. Няма сигнал за Дуспа. Продължава шанс с игра. Тази вечер центрирано отново на близката града. Пат от колена топка! Много изпълнен тъч. Изстрел от далечна дистанция. Страхотна възможност! Изключително силен изстрел от страна на Хулиан Киньонес. Да продължава. С Кайседо. Чудесна възможност! Те има възможност да подава надясно, наляво. Стреля Валенсия. Непредни отпадания в груповата фаза да я премине за трети път в последните 4 издания. Дуспа. Няма нарушение. Еквадор оцелява в този момент. Това бе и последната минута на двубоя. Се включи в атаката. Край! 0-0. Еквадор е в следващата фаза. Еквадор срещу Аржентина на четвъртфинала в Копа Америка. Мексико не успя да го направи. Мексико не може да стигне до гол. И